Здравейте! Вие сте с Digital Drifters. Този епизод аз с Никсна просто ще си поговорим какво сме играли през февруари, какво се е случило през февруари и така нататък. Нямаме конкретна тема. И за да случих се много неща всъщност през февруари, имаше Nintendo Direct, който не обсъдихме когато се случиха нещата, просто защото смятахме, че е по-добре на края на месеца да направим един обзор и на какво сме играли последно време. Elden Ring излезна също, Никсън си получи версията и ще покажи по-късно неговото копие. И решихме да като цяло почнем от някъде да видим до къде ще стигнем. Никсън, ти доволен ли беше тази година от Nintendo Direct? Може би това беше най-силният Direct от доста време насам, понеже, както знаем, последните бяха доста разочароващи. Нали, те имат два типа директи. Едните са за инди игри, другите са ти основните. Но доколкото сещам, последните от миналата година показаха някакви заглавия, които повечето бяха портове. Та, този беше, може би от доста време насам, доста силен. Аз лично си харесах няколко неща там, които ги чакам с нетърпение. И сега ще обсъдиме. Да, сериално ясно твоето мнение. От доста време насам ми беше писано, понеже те правят някакъв, как ти кажа, прекалено голям маркетинг за едното нищо. В повечето случаи все пак те нямат толкова first party игри. И това, което се случи повечето пъти е някакво хайфът, вдигат очакването и пуснеш да гледаш на Nintendo Direct, ти показват нови герои за Super Smash Bros. Или някакви DLC-та за някакви игри, ти си такъв, аз очаквам някакви тук нови анонси. Защото, нали, конзолата има успешно, очакваш, че може би ще наемат или ще акуарнат някакви други дивизии, други студия, за да могат да им правят повече игри, обаче просто предишните директи бяха супер разочарование за мен от тази гледна точка. В смисъл, всички чакаме да има някакъв голям анонс накрая и просто останалото е някакъв пълнеж. Даже в един Nintendo Direct ми се стори, че направих се едно документален филм за някои от персонажите в Smash Bros, което беше някакво супер what the fuck за мен, защото се очаквам да гледам някакви трейлери, някакви класики, айде, дори да покажат портове ремастери, пак ще се изкифа супер много, обаче да ми показват документални филми за някакво DLC, което е някакъв персонаж в Smash Bros, човек. За мен някакво, не знам, трябва да си някакъв супер голям маняк на скифиш на такива работи. Но Smash цяло... Bros свършиха героите вече, така че не мога да се измъкнат с това нещо. Еми, освен ако не дойдат с някакви други герои, където до сега не са били, нали, те използваха всички Smash Bros герои от годините, където са имали някакво участие. Не, те обявиха официално, че вече няма да има герои, а реално тия документалните, за които говориш, мисля, че са тези на Сакурай, които той показваше героя, как се играе и така нататък. Да, именно. Прекалено много време отделяха на това, половината директ беше някаква така глупости. Здразни игри, като този Nintendo Direct съм супер очарован, защото видях много неща и нови и стари, където от много време първо искам да играя. Сега когато дали било то порт или ремастър на някои от тия игри, супер много ме развълнуваха и същевременно и някои от новите заглавия ми изглеждаха интересно. Ако искаш да почнем да говорим по списък, нали, какво обявяха и ти за какво се вълнуваш най-много. Да, ако не сте гледали то Nintendo Direct, може да го видите също в канала на Nintendo, може да го линкнем. Може също и да линкнем този списък, който също ние гледаме, ако ви е интересно да го видите обобщено. Та, първата игра, която аз доста впечатлен бях всъщност, че я обявиха, Advance Wars 1 и 2, Reboot Camp. Това всъщност е ремейк, по-скоро ремейк, ремастър, не съм сигурен, на една игра за Game Boy Advance, която е така тактическо RPG. Тя си е стратегия, реално по-простена такава. Не знам дали си е играл, аз съм играл всъщност единичката за Game Boy Advance. Много яка, много лежерна игрица, така стратегическа, в която всъщност контролираш една малка армия. Аз не съм ги играл, но съм наясно с поредицата, тя има много. Мисля, че има много спин-офи освен тия 1 и 2, не така? Смисъл, защото съм виждал през годините на конзоли на Nintendo, не съм... За DS съм виждал Advance Wars DS, да, виждал съм сигурност много от тия игри, но никога не съм сядал лично да ги играя и аз съм развънах за това, защото когато правят някакъв ремастър на игра, която е една идея класическа и аз съм пропуснал в миналото, се радвам да играя на нов прочит, нали, смисъл, като ще играя за първи път, поне да играя
повечето случаи ремастъра е за по-добро, не? Не Да. винаги. Но, Да, но да, радвам се. специално това изглежда доста добре. Аз много давно не съм играл всъщност такива игри. Последната, която играх, беше, как си казваше, с едни роботи, беше пак така тактическа, беше много, беше инспирирана от този филм с роботите, забравихме името. На Гилермо дел Торо беше пълния, първия. Ender's Game? Не, с едни мекове се бих. Pacific Rim, Pacific Rim, да. А играта беше... Аз по Ender's Game, какво говоря. Аз се бъркам с една зона в Ender's и викам Ender's Game. Играта беше нещо Void ли... Абе, не мога да сети как се казваше, но тя беше доста... доста добра в този жанр. И от тогава, като се замисля, не съм играл подобен тип игри. Та, това е за Advance Wars. Това определено се изкефих, че ще правят някакъв ремейк на тази игра. Аз се изкефих супер много на Mario Strikers Battle League. Просто защото едно и преди съм казал в нашия епизод, супер много скефа на Mario Football игри. Те са някакви страшно зарибяващи игри, наистина фанатливо не въпускат. Това е може би първият случай, в който съм играл някакъв алтернативен футбол, където съм го играл с часове, с дни направо, за да спрем да играем състезателно или в съревновайки с разни приятели. Реално по-късно, като почнаха да излизат другите игри като Rocket League, държаха ми интереса винаги такъв тип игри. И аз съм Багалев споменай, че Moonlander има такъв алтернативен футбол. И към това гледам напред с удоволствие да го изигра, но много се кефа, че вместо да комбинират Марио футбол с някакви други Марио спортове, да ги нахакват в един пакет, реално ще направят нов Марио Strikers Battle League. Надявам се да се отдели достатъчно внимание, да, като ще го правят в отделен пакет, да е, нали, изпипана игра. Аз реално не бях чак толкова впечатлен от тая версия, която е за Wii. Избягвам името сега, защото аз мисля, че съм играл първата, се казваше, мисля, че Mario Strikers, после беше Mario Strikers Charge, или не шиторът, и мисля, че това е третата Mario футбол игра, която си излиза сега. Но бъркам с имената вече, аз в главата ми винаги е като Mario футбол, така че... Да. Да, аз не съм играл всъщност тази за Wii, но със сигурност бих разцъкал от тази новата, която ще излезе, особено след като ти толкова много я препоръчаше. Нашите зрители в предишния епизод може да гледат на няколко пъти, всъщност се споменаваше. Друго какво? Друго интересно, Splatoon 3. Аз съм играл всъщност двойката, но много малко. Супер забавна мултиплеер игричка между другото. Една от може би по-интересните мултиплеер заглавия за Switch. А оригиналната мисля, че беше за Wii U. И... Да, аз съм играл оригиналната и само нея. В двойката не съм играл също. Да. Самата концепция беше много забавна. Не за хората, които не са играли, трябва да покриете терена с боята на вашия отбор, като също време, нали, се пуцате и правите фрагове, като убивате противниците си. Супер забавна игричка, много готин саундтрак. И тя също се франчайз е сравнително нов за Nintendo. Така че това е хубаво, че го развиват, нали? Когато излезна Splatoon 1, реално мултиплеера все още не беше платен на Nintendo. Може би беше една от последните игри, която излезна така. С няколко приятеля да си купихме и играхме един срещу друг, защото не изглежда някакво супер забавно. То не беше супер странно, че познах някой човек, който имаха Wii U, че да играем наведнъж. Защото, нали, пълен провал в тази зона. Специално с Splatoon си бяхме купили, супрано си бяхме заребили, играхме трима човека онлайн. Но много ми е странно за какво изкараха толкова, в смисъл аз не съм играл две, така че не мога да твърда, нали, за какво са изкарали нови части и прочие. Но ми е интересно, нали, какви толкова нововведения са въвели, защото... Нас от виждам, трейлера... примерно... От трейлера видях, че нови оръжия, има някаква нова история там с някакви риби. Някакси, точно това не виждам, изглежда не виждам същия, някакво. Да.
Да, не виждам някакво валио да си отида да си я купа, разбираш. Мисля, Mm. ако всичките игри са подобни, ще има някакви неща, които могат да се добавят като DLC, първо нови нива и нови оръжия. Някакво, да, Ето знам, смисъл. това е игра за филмите на поредицата, предполагам. Да. Ми тя визуално изглежда по същия начин. В смисъл, не се е променила първо графически, да кажеш, че нали, да има някаква еволюция. Но да, все пак това е нали, игра за, на Nintendo, така че това е очаквано повечето пъти така. Но някакси специално с Splatoon поредицата, не, колкото и яка да е първата част, не ми идва да отида да дам пари да си дам 2 и 3. Не знам, смисъл. Особено ще ми като, е време. Като е платен мултиплеера. Именно, да. Те, това беше един от едното привличащи качества на Nintendo преди, че мултиплеера беше безплатен и реално, нали, сега малко хора сигурно биха седнали да играят мултиплеер гейминг на Nintendo, но по това време как ти кажа, имаше и беше като притегателна сила на хората, които не им се плащат първо за Xbox Live или PlayStation Now, Еми, Plus, то в момента извиня, Nintendo Online като цяло е доста разочароваща онлайн услуга, понеже не. Освен това, че мога да цъкаш може би супер малко игри онлайн, защото аз примерно освен Splatoon и Mario Kart, не знам какви са масово да, няма... играните игри. И това, което някакви мултиплатформени предполагам. Нали, като се сабскрайбнеш, получаваш всеки месец там, те пускат игри за NES, за SNES, за Nintendo 64 и след някакви такива стари, които мога да ги цъкаш на емулатор. И да. Малко поне ти бяха пуснали нещо, поне бяха пуснали нещо, една идея по-ново, смисъл. Ай, не трябва да е current gen игра, обаче първо ти пуснат нещо за да знам, GameCube, Wii, това. Според мен да, всички трябва да посетят примера на Microsoft и да направят подобна услуга на Game Pass. Ето вижте, те PlayStation са се ориентирали на там. Понеже да, сегашния и subscription е супер разочароващ. Аз от може би половин година вече се отказах и защо не си оплащам, понеже някакви стари игри, които няма смисъл да ги играя. Всъщност единствената игра, която аз цъках мултиплеер, всъщност две бяха, заради които се заслужаваше да плащам, бяха Dark Souls 3 и Bloodborne. Нищо друго. Mm-hmm. И след като ги изиграх, всъщност продължих известно време да си плащам само за да си клемвам игрите, които 90% така иначе не съм играл, както съм споменал по-рано, ги имам в Epic Store или в Steam. За хубаво ли, за лошо това е бъдещето? Ами... За хубаво ли, за лошо това е бъдещето? Сякаш просто аз съм скептичен от тази гледна точка, пак че изглежда ми сякаш ще хвърляш ли всичките си карти на едно място, както прави Microsoft, убиваш смисъла на някой да притежава предниците конзоли. Ами те го правят с бизнес цел, не го правят с цел. Тук има петима нърди и колекционера, където трябва да задоволим, като им да оставяме някакви ексклузиви на старите платформи, за да има смисъл да ги купат. Обаче, въпреки това, някакво на мен лично ми е някакво сякаш, сякаш се обезмисля да имаш стари конзоли, разбираш, смисъл, когато мога да играеш абсолютно всичко backward compatible в един пакет. Да. То, не, ма не, виж, той на Microsoft всъщност не е изцяло така, защото подобно на Netflix те въртат списъка от игри. Не е като списъка постоянно да расте и игри да не изчезват от него. И реално не е постоянен, те сменят някакви неща, не е толкова много и не е толкова често, нали? Защото аз примерно от няколко пъти през различни периоди си подновявам абонамента и всеки път повечето игри са същите, но нали, има всичко, което излиза ексклюзивно сега е за тази конзола, винаги е там. И така. Преди да съм говоря за това, няма нужда да задълбавам пак. Тук виждам една игра Star Wars The Force Unleashed, която ми е супер любима. Аз съм оригиналната, всъщност те са две. Първата да, я играх на PSP преди години, след това и на компютър съм я цъкал. Една от най-яките Star Wars игри, която за съжаление не е Canon. Играете с един от най-силните Force Той е някакъв, users. Такъв... Апрентис на Дарт Вейдър, нали така? Точно така, да. Главният герой се казва Гален Марек и всъщност историята се развива, мисля, точно след епизод 3, когато Вейдър отива по различни планети и търси останалите джедаи да ги избива.
и реално убива бащата на Гален и го взима за ученик, понеже вижда, че всъщност силата е много силна в него. Силата е силна в това момче. Между другото, интересен факт е, не знам ли знаеш, актьорът, който всъщност предоставя лицето си за героя, е същия от The Days Gone. Не, не го знах това. Беше на себе замислял. Все като казваш, си го представям са на кърпа и с брада. Не, има нещо такова, да. Същия актьор е. И играта е много чакай яка. Да питам, да. Чакай да питам само нещо за играта. Аз тази игра съм чул от такива противоречиви мнения, че винаги съм оставал впечатлението, че е някаква hate it or love it. Защото има някакви хора, където супер нови с кеф, обаче има и хора, да те ненавиждат тази игра. Не знам. Май зависи къде да играеш, понеже да. Някои от портовете бяха гадни. Калпови, но, да. Да, но мисля, че PC версията беше окей. Аз даже миналата година всъщност я цъках по себе, беше окей. Тая за играта не е ли правена, не е ли правена първоначално за Wii тази игра? Защото си спомням, че като излизаше, нали, това беше апила на играта, че нали, с motion control мога го вратиш като меч. Не съм сигурен, тя всъщност за повече платформи, да тя за PlayStation 2, за 3 има, за PSP. Не съм сигурен дали е била ексклузив в началото за Wii. Интересно. Сега ще погледна, докато си говорим. Просто много ми заинтригува, защото аз реално играта съм пропуснал като излезна, защото бях гледал някакви оценки на някакво по-фалите, че и абсолютно средняшко я бяха оценявали. И бе, добре, тази игра изглеждаше яко, обаче може би на практика не е била, но не съм сигурен на коя платформа съм я гледал. За PSP беше много забавно, освен нали, графиката, нали, като за PSP беше доста добър порт, поне аз имам такива спомени. И можеш да правиш някакви неща с силата, където не можеш да ги правиш в никоя друга Star Wars игра. Можеш да мачкаш някакви огромни тия АТВ-та, или не, как се казах, тия роботите... Нямам представа, не знам много за имената на лора в Star Wars. Аз съм с Star Wars тениска. Не съм напрягам да ги ползвам. И сега не мога да се сета, изложих се тук, никакъв Star Wars фен не съм. Нищо. Но да, можеш да правиш някакви брутални неща с силата, което беше супер забавно като геймплей. Аз до сега не съм го виждал в никога Star Wars игра това. Та ще... Яко е, че ще и за Switch. Аз лично не знам ли бих е цъкал за Switch, но... Надявам се да е добър порта. Значи тук пише, че тя понеже излиза на страшно много платформи, като гледам, че PlayStation 3 и Xbox 360 версиите са... Дали си били един тип версия, а също времено Wii версията използва Wii ремоутовете, за да може да размяташ мечовете, и което в момента ще бъде портното и на Switch да използваш джойконите по същия начин. И има и Nintendo DS версия, където използваш тази скрина, за да си изпълняваш атаките. Версиите за PlayStation 2 и PlayStation Portable са идентични като тая на Wii, нали, минус управлението с motion контролите. От това, което виждам, секунда да видя как е било цена по платформи, за да видя просто да се запозная къде е била най-добра се игре. Значи гледам, че на Wii има най-висока оценка. Демек, това порт на с motion control може би е добър ход. И може би това ще е най-добрата версия в момента. Аз не съм много голям фен на motion control-ите като цяло, да не кажа. Изобщо. Ясно съм. Идеята беше добра в началото, но бързо писва и ако трябва да играеш просто някаква... Просто е прекалено ангажиращо. Прекалено ангажиращо. Ако трябва да играеш full-length игра, която е 6 плюс часа, 8 часа да кажем, няма да се играе така игра. В смисъл, наистина много ангажираща, да. Аз последно нали, изиграх Half-Life Alyx и нали, тя е за VR, да. Но в смисъл нали, е motion, с motion контроли. И въпреки, че играта е яка, беше доста ангажираща, в смисъл и тя беше, аз 30-40 часа ми да изиграя. Ти като снимаме с теб епизод в бъдеще, който зрителите могат да гледат за VR и там си говорим за това. Аз точно това искам да говоря с те, именно за motion контролите от VR, защото
Знам, че ти си огромен фен на VR-а като концепция, Да, но аз на съм мен примерно фен съм на Airmotion VR неща не като ме кефят концепция, толкова. но също не съм фен на Motion. Контролите е реално един от аповете, които може би най-много съм ползвал, е един ап, който се казва Blue Screen. То е гледаш кино, гледаш филми, просто си в зала с хора. И примерно различни такива social апове, в които просто влизаш, говориш си с хора, не трябва нали толкова много да ръкомахаш и да правиш Ясно. каквото и да е. По-лейзи такива неща. И някакви игрички, които са по-такива, по-малки. Да, за VR ще си говорим в някой бъдещ епизод. Ние от някой епизод така тизваме се. В момента имаме няколко интересни гости, които най-вероятно ще поканим, за да си говорим заедно с тях за това нещо. Понеже Ако ми темата остане е време, голяма. да, ако ми остане време, аз искам много да се подготвя за такъв епизод, просто защото дали аз имам ограничен VR, моя PlayStation VR просто, но искам да поиграя някои от те ексклюзивни игри за него, които излязнаха специално от PlayStation Studio през последните години, които съм пропуснал. Играл съм някакви игри, но не чак толкова много, просто повечето не са ме привличали. Искам да видя някакви игри, които са правени си да бъдат повече като блокбастери, за да мога да ги преживея, да изкажа мнение. Иначе, да се върнем на темата за Nintendo Direct. Списъка нещо пропуснато, в смисъл, защото ти си каза за твоята игра, за която се вълнуваш повече. Аз да върна една идея по-назад. Тая Front Mission Remake 1 и 2, това са игри, които съм попадал на тях, ако не се лъжа, мисля, че оригиналите бяха на PlayStation 1, може и да се бъркам вече, не си спомням. Да, мисля, че точно така прав си. Да. Аз съм цъкал ремейк, всъщност не ремейк, беше Те порт бяха за някакви. Те DS, бе... имаше порт за DS А. и беше много добър, ако не се лъжа. Йошитака Амано, художника, който всъщност още ми ще рисува логата за Final Fantasy, е един от character дизайнер на оригиналните Final Fantasy игри. Той е правил портретите на героите в тази игра. И всъщност На мен. тя Front Mission си е цяла поредица. Аз съм цъкал само Да. първата. Мисля, че е за PlayStation 2, PlayStation 3 са продълженията. Ами, знам, че са бая продълженията. Надявам се, не се бъркам с поредицата, защото нали, всичките такива по игри, където има някакъв робот на кавера, му бъркат понякога, защото са мали предимно и популярни в японския регион. Но това, което си спомням, ако не греша, че някои от първите заглавия са изцяло на японски, ексклюзивни само в японския регион, и само там са успешни и прочее. Радвам се, че използват възможността да започнат някакъв франчайз, който да го докарат на европейския пазар с този ремейк в момента. Да, ми тя всъщност самата игра доста прилича на Advance Wars, за която си Да, говорихме точно същия по-рано. вайп има. Да. Сега за това ще погледнем, докато си говорим, за да видя цялата поредица къде е. Сигурно съм виждал много части, може би 4 части, нещо от теорът, може би повече. През годините на различни платформи, като поредици. Даже има някакво ММО са вадили, даже в смисъл, нали, не са идентични като жанр, имат различни спин-офи и прочее. Доколкото виждам, поредицата започна още на Famicom, на Super Famicom, демек на Super Nintendo, на PlayStation и е била ексклюзивна в Япония, докато не се ремейкнали, в смисъл не се локализирали за Европа на Nintendo DS. Тогава е било за първи път. Значи ти си играл единствената английска версия, е била за Nintendo DS. На първата част. Както гледам, списъка с игри е бая голям. Има поне десетина заглавия тук. Така че ако преди не е била толкова голяма това заглавие на нашия пазар, сега се радвам, че може да е, надявам се да има по-голям досег до хората и аз самия да ги изигра, за да видя за какво става думата. Че как знаеш, някои неща работят само в Япония, не работят съдължително в други региони, пък ще видим и става Абсолютно. как Ами, тази за DS между другото беше доста добра. Аз така и не я изиграх, но беше як. И арта на Йошитака Амано си е плюс винаги. Той си има някакъв много такъв уникален почерк. Като му видиш него в арт, няма как да го сбъркаш. Ако си гледал Vampire Hunter D, Да. това е едно много яко аниме. Те всъщност са два филма. Втория Bloodlust, мисля, че се казваше, той беше супер як. Мисля, че И съм гледал само първия аз. то мисля, че е по негов сценарий, мисля, че има някаква манга и такива light novels, ако не се лъжа. Мисля, че е изцяло
изцяло си е негова историята и за филма не съм сигурен точно какво участие има, но character design и сценарист със сигурност. Chrono Cross The Radical Dreamers Collection, това е много голяма изненада за мен, всъщност това няма да е ексклюзивно за Switch, ми ще и за абсолютно всички конзоли, но това е ремейк на Chrono Cross, може би една от любимите ми игри, може би в топ 5 игри, оригиналът е за PlayStation 1 и много се радвам, че ще получи такъв ремастър. От това, което видях в трейлера, просто графиката е подобрена, геймплея ми изглеждаше идентичен. Това е една от игрите с много уникален сетинг и не, японско RPG, като то се води като spiritual successor на Chrono Trigger. А да те питам, всъщност, то има ли други игри, било то spiritual приколи, сиколи и прочие в тази поредица Chrono нещо си? Защото аз не съм играл, те са огромни класики, аз не съм играл нито една от тях. Значи аз Chrono Trigger съм играл, но за съжаление не съм я довършвал, трябва да я изиграя. Всъщност Акира Торияма е character designer за Chrono Trigger, това е автора на Dragon Ball. И се води всъщност една от класиките, специално Chrono Trigger, но мен лично Chrono Cross ме впечатли до така степен, че аз тази игра съм играл два пъти. Тя е доста голяма, не знаеш, японските RPG-та са си дългички. Но просто самия сетинг, историята, героите, всъщност в тази игра можеш да рекруташ в партито си над 30, над 40 различни героя, може би повече. Wow. Нали, мисля, че само Суикоден имаше по-голям брой като бройка. Но играта, също както Chrono Trigger, е абсолютна класика и се радвам всъщност, че сега повече хора ще могат да изиграят, след като излезе за всички съвременни платформи. Аз със сигурност ще пробвам на Switch-а и може би ще си говорим за нея повече за бъдеще. Имала някаква игра, сега гледам Chrono Break, която бях канцелирана и била опит да направят, да подноват поредицата на Шитора. Бях чел някакви слухове за това преди години, ама да, нищо не е излязло. Интересно, сега може би ако има добри продажби, може да се замислят да направят някакво продължение или пък то отново се говори и за някакъв ремейк на Chrono Trigger да правят, въпреки че спомен тя играта си е перфектна, така няма нужда от ремейк, особено като е с пиксел арт графика си е 10-10. Мисля, да, те няма как какво толкова да променят, освен да направят, да прерисуват нали, да. Но като цяло, нали, няма се чудо да продължат, да направят по някакъв начин вселена, да продължат цялата поредица или поне да капитализират на нещото. В крайна сметка и двете игри са едни от най-високо оценените игри някога. В смисъл, има ги портове на почти всичко, ако не се лъжи, ги има и за мобилни телефони някои от тях. Поне не Chrono Cross, ами Chrono Trigger със сигурност. Да, Chrono Trigger има за абсолютно всякакви конзоли, може би. Но аз последно съм е цъкал на DS, нали, оригиналът е за Super Nintendo. Yeah. Аз я цъках на DS и също съм чел на много места, че това е може би най-добрият порт на играта. Той има версии за iOS, ако не се лъжи. Даже аз мисля, че съм виждал по разни сторове, App Store, смислено. Да, да. Може да се бъркам. Аз ти препоръчам за DS да изиграеш. Мисля, че доколко си спомням на втория екран, също можеш да си гледаш картата и беше супер много. Да. Така като гледам оценките, да, на DS излиза, че е най-добре да се играеш. Първоначалната оценка била най-висока на Super Nintendo, обаче от портовете в последствие с една идея повече подобрения на DS изглежда, че е най-добре да се играе. Да, да, да. Kirby and the Forgotten Land. Това е, изглежда супер забавна тази Kirby игричка. Изглежда Open World. Не знам дали на 100% ще е Open World, понеже пък от трейлера виждах някакви локации, където се превръщаш на кола и минаваш. Да, това беше много яко. Да, можеш да поглъщаш коли, някакви вендинг машини,
което е много забавно. Като цяло Кърби игричките са много чил, аз съм цъкал тези за Game Boy, и за SNES, и за DS. Последно, Аз съм и за играл. 3DS съм играл, имаш там с един робот. И тя като цяло концепцията е горе-долу една и съща на всички Кърби игри, от време нали, внасят по някакъв нов елемент. В случая в тази новата тук ще да мога да абсорбираш някакви неодушевени предмети, като кули, хладилници и така нататък. Аз на мен много ми харесва как изглежда. Изглежда доста свежарска игра. Сега колко да очаквам за нея, не се вълнувам прекалено много, защото не знаеш какво да очакваш понякога, но съм сигурен, че е нещо забавно, сигурен съм, че е нещо, което Абсолютно, ще за... аз не познавам някой фен на Кърби, всъщност да каже, брат, Кърби, Да, нали, тук няма търпение. кърде. Нали, А, смисъл, те са... игрите са много забавни, аз даже съм играл, както ти казах, повечето съм играл. И съм много чил и самият дизайн на Кърби ме кефи колко е симплистичен такъв някакъв и Да, същевременно да. е уникален такъв разпознаваем. И саундтрака е Да. много готин. Като цяло са някакви супер такива неангажиращи игри, които може да хванеш да цъкаш без е така да се ангажираш. Отделно мисля, че имаше едни файтинг игри, такива малко типа Smash Bros. Където можеше да играеш с такива различни версии на Кърби. То си беше точно тип Smash Bros. Мисля, че за 3DS. Даже последно за Switch излезе. Те бяха някои от последните игри бяха точно Да, такива, смисъл. точно. Аз съм играл някой от първите, което беше типичен пъзъл платформа, после играх една, която е колекция от мини игри, мисля, че беше на Super Nintendo, не помня как се казваше, някакъв Dreamland беше, то има някакъв Dreamland, Кърби, така че не съм да. сигурен кой е. Имаше, спомням си, най-много се забавлявах на едно, което като голф имаше такова тактически с едни наклони, трябваше да нацелваш дупките, нали? Докато последно играх тая, която за Wii U, какво беше, Кърст, Paintbrush или нещо, Rainbow Curse, не съм сигурен какво беше. Тя има две заглавия, беше някакво много бъркащо. Едното беше Rainbow Paintbrush, другото беше Rainbow Curse, нещо такова. Но беше много яка, тази супер много ми скефи на Wii U. Не знам дали я портнаха след на някакви други платформи, мога да погледна за една секунда. Но тя много ми скефи и не само за Wii U, значи една от последните игри, където е ексклюзивна за тази конзола. То нали излезе Но... една Кърби, която беше като всичко беше от плат, кое не се лъжа. Кърби Да, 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 Ярн, да. Кърби Ярн, нещо такова се Те, това казваше. беше Йоши. Йоши Ярн, но май Кърби имаше някаква такава игра. Имаше и Сега Кърби като кажеш, такава. май съм я играл тая, да, но не си спомням името. И аз Епик не Ярн. мога. Епик Ярн. Кърби с Епик Ярн. Значи тази също съм я играл и тя беше на Уи, не съм сигурен. Ми, да, на Уи мисля, че беше. После имаше и Йоши имаше така игра, Да, нея да, да. също съм я играл. Лоши Woolly World, казваше другата, която пак е отпрежда Да, играта. да, да, да. А всъщност Epic Yarn, Kirby с Epic Yarn, тя беше за Wii. Да. Не знам всъщност, май че не са ререлисвали за Switch. За 3DS, между другото, сещам, че имаше порт и беше някакъв гаден. Просто графично изглеждаше някакво зле. Гледам, че Yoshi's Woolly World я има порт на 3DS, ако нямаш Wii U, може да я пробваш, тя беше също готина, в смисъл така. Точно този тип игри, Кърби и Yoshi, те са все такива релаксиращи, не са напрягащи, няма Да, да, много... да. Някакси супер, Оригиналната. супер, супер трейдмарк на Nintendo са такъв, в смисъл, пускаш си я, не се усещаш как се закачаш, супер много се заребяваш и по един момент играта свършва и ти искаш да играеш още от нея. Абсолютно. Смисъл, Тази първата Йоши супер е. всъщност Super Mario Island. Super Mario, как се казваше? Super Mario Yoshi's Island. Yoshi's Island, да. Оригиналът е за SNES, след това има и за Game Да. Boy Advance. Тя е супер готина игра, много як саундтрак. Брутална е, в смисъл една от най-яките платформи на Nintendo. Много ми е любима. Какво друго Ще ще видим, ще кажа? го видим това кърви. Плаше. Да, между другото има някакъв тренд в Nintendo сега всичките си франчайзи да ги правят в Open World. Нали, след успеха на Breath of the Wild. Сега, нали, Pokemon... Забравих името. Покемон е. Арсиас нещо Арсиас, ли? да. Не, тя е семи open world, нали? Не е изцяло open world, но не за първи път имаш някакви много големи локации. И Кърби ми изглежда пак нещо подобно. Така че предполагам за в бъдеще ще видим и някакви други техни франчайзи
в Open World версия. Не знам, Donkey Kong, може би. Да, те си въртат маскотите и правят по една игра Open World, предполагам ще видим сега. Така че не знам, тъй като с Open World игри, ако такива ще смятат да правят, те ще имат най-много време при девелопмента и не ще продуцират игри още по-нарядко. Аз мисля, че те не ползват дали май... за добро разложи. Те един и същи енджин може би ползват. Тази е последната Марио. Енджина ми изглеждаше не доста подобен на този. Не, дори да не се занимават да правят нов енджин и така нататък, пак ще им отнеме време, защото ти все пак то Open World трябва да го напълваш някакви неща. В един свят на Кърми, с какво ще го напълниш толкова смисъл. Да. Някак да не е някакъв супер репетитив противници и прочие. Смисъл, трудно ми да си представя амбициозна Кърби игра, смисъл някаква странна ми. Но е... Друга игра, където... Да, но е хубаво, че всъщност продължават да мислят някакви нови концепции специално за Кърби, въпреки че аз си мисля, че в Япония явно е доста популярен франчайз. Сега в Европа мисля, че не е толкова. Аз в България, не знам, един човек май само съм сигурно, ако деца къл Кърби. Но е хубаво, че продължават да си го развиват този франчайз, заедно с другите големи, нали, Марио и Зелда Покемон. Да. Кеф са, че подобно такъв тип игра платформер пак, тая Клоноа поредицата я ресаректват по някакъв начин, възкресяват. И защото аз не съм играл нито една от игрите, значи знам, че е популярна голяма поредица, в смисъл не е толкова голяма, нали, има няколко добри игри в нея, имаше оригинала беше с PlayStation 1, после имаше ремейк на Wii. И я знам, че нали, добра игра, виждал съм визуално как изглежда, винаги съм искал да играя, сега имам възможност да играя нова версия на Wii, на Switch. Да, а тя оригиналата беше за PlayStation 1, ако не се лъжа. Да, Door to Phantom Velska. Да, аз само не съм играл, останалите не съм, мисля, че за PlayStation 2 май, че имаше някакви... Той имаше някакви, които са ексклюзивни за Япония, ако не се лъжа. Смисъл, не съм сигурен дали са стигали нашите ширини. Със сигурност има някакви, сега като отварям в Wikipedia да видим някакви... Клоноа Heroes Densetsu No Star Medal, та със сигурност защо няма даже английско заглавие, иначе със сигурност се мигрирала далече от нашите ширини. Но в смисъл никога не е получавала толкова популярност тази поредица. Радвам се, че връщат някакви такива игри, които са били една идея по-назаден фон, но са били добри, нали, когато са излезли. Сега и аз самия мога да ги посетя. Live a Life. Това беше една изненада от Todd Direct. Това е една игра, която е за SNES отново. Много интересна японска игра, в която играете с няколко различни герои, които всеки от тях беше някакъв различен и в различна епоха. Примерно имаше самурай, каубой, имаше някакъв робот в бъдещето и всъщност историите по някакъв начин се обединяваха в една. Аз съм я играл всъщност за SNES много давно, обаче така и не съм я довършил, много преди доста години. Да, това изглежда много интересно, аз това със сигурност ще го разцъкам на Switch. Доста интересно, че си играл, защото аз много хора първо видях, че се хакнаха за тази игра, без никога си чували за нея преди. Да, това е сега, но реакцията беше някаква все едно, оле, тая любимата ми игра е Resurrected, пък реално да съм чул някой да споменава преди това. Тя като цяло не е особено популярна тази игра, аз даже не съм сигурен. Дали не съм цъкал с някакъв фенски такъв английски патч, не знам реално дали има. Най-вероятно, защото тя като гледам... Тя май даже всъщност някакъв... няма официален релиз няма. Извън Япония. Не. Да. Точно подобно на тия игри, които обсъдихме малко преди това, точно и тя няма, не е излизала на английски и да, най-вероятно е както гледам картинки, изглежда сякаш реално ти трябва някакво познание на японски, защото има някакви команди и неща, където трябва да ги знаеш горе до какво се случва, но пак радвам се, че още една игра, която е била популярна в Япония, сега я доставят на европейския пазар. Да. Earthbound и Earthbound Beginnings, това са всъщност игри от една от най-любимите ми поредици, но те ще излизат само за Nintendo Switch Online и най-вероятно няма да ги играя, аз съм ги играл много пъти така или иначе, но ще е яко за хората, които до сега не са ги пробвали, особено Earthbound, като мен. Всъщност, да,
Earthbound всъщност е за Super Nintendo. Тази Earthbound Beginnings е, тя също се казва Earthbound. Mother всъщност е японското име. Тя е за NES всъщност първата игра. Но моята най-любима е всъщност Mother 3, която е за Game Boy Advance и тя всъщност никога не е извън Япония. Но за сметка това има професионален фенски патч на английски и може да бъде изиграна, нали, на емулатор. И това е може би играта, която Nintendo никога няма да релиснат извън Япония, поради Том? факта, че играта има супер много семпли от различни песни. От най-различни песни, които са Ясно. били популярни или са просто били любими на гейм дизайнера, и просто въпросът с правата е много сложен. Първо има много песни на Beatles, всякакви известни поп банди и така нататък. И мисля, това е един от основните проблеми да бъде релизната играта. А, добре, няма ли начин да просто ги едит аутнат и да ги заменя с нещо друго? Най-вероятно има, но то там е много Да. сложна Да. историята. Някой път мога да си поговорим Чувал по-подробно. съм. Чувал съм, че има доста легендарни митове около точно третата Значи част тя като и излиза нещо. всъщност втората и реално в Америка играта флопва. Въпреки че тя тогава прати някакъв много странен маркетинг и излиза с някакъв много голям гайдбук, което дига цената и играта флопва там. Но пък се появяват някакви много ревностни фенове, които след години всъщност правят един сайт starman.net, и в последствие на което правят Fan Translation за Mother 3, който е супер добър. Аз всъщност Mother 3 беше първата, която изиграх, и така се сблъсках с поредицата. Но това е за Earthbound. Аз се вълнувам най-ше за кое? За кое? Вълнувам се за Nintendo Switch Sports. От тази гледна точка, че пак някаква лежерна игра, където просто ще разцъкам. Все пак комбинират някакви спортове, където са вели за Wii, за Wii U и така То нататък си и изглежда някакви като нови неща. продължение, точно като продължение на Wii Sports, Да, която мисля, че е една да. от най-продаваните игри за Четвъртата Wii. най-продавана игра за Да, всички да. времена изобщо, в смисъл не за Wii, ами за всички времена. Мен ми е много странно всъщност как тя е най-продавана, при положение, че тя идваше, поне на мен ми дойде директно с козолата, Така ли като игра, беше? Еми, която може би да, затова, бъндъл. защото тя е колкото Switch бройки са продавани, може би заедно с играта. Ами, и Обаче. това не е така, май, защото гледам, че сега ще ти кажа. Не, аз Значи, мисля, че съм я единствените виждал. игри. Мисля, че съм виждал И. да се продава отделно. Така ли? Аз ми идваше, даже не беше. Когато идваше бъндълната с Wii-то ми, дойде в едно като картонна кутийка, даже не беше официална кутийка, че да кажеш, че е бъндълна. В смисъл, че е купена като бъндъл с него, ами че ни идва като фабрична игра, едва ли не. Като гледам, продава е 83 милиона бройки. Вау. Сега ще погледна колко бройки е продал Wii-то. Но единствените игри, които са продали повече от нея, са Tetris, GTA 5 и Minecraft. Това са Вау. най-продаваните Не игри. мога да повярвам. Това е някакъв супер интересен факт. Да. Какво искаш да кажеш, че Wii Sports е една от най-проданите игри в света? Да. В смисъл, пак ти казвам, не съм сигурен дали това не е, защото... Не, ще гледам сега в момента колко конзоли са били продадени на Wii, това са около 101 милиона. 101 милиона, а реално 80 и няколко милиона, казах преди малко, е продава Wii Sports. Де факто, нали, няма как да е същите бройки като конзолата. Нещо друго има тук. Не знам, ако сте си купували Wii Sports отделно и не ви е дошъл бъдната с конзолата, кажете ни дали се е продавал отделно, ще нямам никаква представа. Дали не сте се прецакали, всъщност. Да. Но тя беше някаква революция, като излезе. Смисъл, това беше Е, конзол да. селър. Но те Хората самото бяха такива, Wii, оле, мой игра в тенис. самото Wii много интересен маркетинг имаше. В смисъл, нали, за всякакви възрасти го маркетираха, не само за деца. Да. И специално Wii Sports, нали, един вид, нали, мод цъкате с цялото семейство. Аз сещам, че имаше супер много реклами и не даваха, включително не само деца, възрастни хора цъката Wii Sports, така че да. Добър маркетинг. Бутна цялата индустрия в съвсем различна посока. Добър Защото по мое маркетинг време, определено, ако защото. нямаше...
ако нямаше, как ти кажа, ако нямаше то период, където някой се опитваше да прави нещо различно, сега нямаше да има много от тия различни експерименти като концепции, защото замисли се малко, PlayStation 3 и Xbox 360 продължаваха същото мерене на генитали с графиките и нали, опитвайки се да го направят next level. След това си продължи с 4 и с 5, но нямаха нищо, което беше интересно като хардуер различно. И Wii по някакъв начин, като въведе това, после те се опитваха да кетчапват с техните motion контроли, PlayStation и техната или Kinect, примерно на Microsoft. И други такива неща, после някои преминаха към VR, други не. Ти всичките хрумвания, как ти кажа, бяха добър ход. Просто имаше някакъв endless потенциал такова. В смисъл, представях си как ще направят motion именно в Star Wars да размахваш меч. Видяхме Skyward Sword, после на някакви други неща. Абе, изглеждаше се едно, има толкова много потенциал, че няма как да не си купа тази конзоли да... И повечето игри изглеждаха сякаш са само first party, а не смисъл такива специално правени за тази конзола. И за един определен период от време ми беше страшно интересно и вълнуващо всеки път, когато играх за Wii, защото не знаех как използва технологията. Но Да. в последствие, нали, почва се умаряш да играеш игра, в която ръкомахаш сам пред телевизора по часове. И това ме подтикна пак да се върна към мразелилото седение на дивана, играйки с джойстик. Да, аз съм по същия начин. Затова и не съм фен толкова на motion control, но определено е супер интересна концепция. Те, Nintendo, или както сме говорили преди, винаги се опитват да правят нещо ново и различно. Пък останалите компании такива опитват да копират. Не, примерно Sony, как сме виждали с PlayStation Move, как спомена. Нещо друго от този списък? Ами, аз виждам само другото, което ми направи впечатление. Виждам Xenoblade Chronicles 3, обаче не мога да кажа нищо, кой знае какво, защото не съм играл, нито една игра от поредицата. Да, изглежда интересно. Аз всъщност първата започнах да играя, обаче някакси не ме грабна. Просто не е моя тип игра, но аз съм цъкал доста малко JRPG-та. Така че не ми е някакъв супер любим жанр. И те като цяло са супер дълги, просто Да, много и дълги аз. и много ангажиращи. За човек, където има супер много игри в списъка, тия игри просто някакси не мога да ги вместя. И аз така. И ако ти кажа колко пъти съм купувал тази игра, като поредица, смисъл, първо си купих. Купих си. Всеки път правя супер голям комитмент към тази поредица, никога не играе, супер много се дразна. Едно време това беше, може би, една от най-високо оценените игри на Wii. Някои хора ми казаха, първо, че е mind-blowing игра. И такъв, прибързах такъв от тях, купих си я. После виждах, че няма да играя скоро. Имах един период, където просто се разкарвах игри от къщи, бях я продал. После, впоследствие тя си остана доста дълго време, беше ексклюзивна за Wii. И викам, аре, ще се надъха пак да играя. Отих, намерих си копия, вече беше станала една като... Една идея, не мога да кажа, че е рядка, обаче и държеше си цената въпреки времето, което беше излезло. На те Nintendo игрите са известни с това. И отих си я купих пак и викам, аре, тоя път ще дойде времето, пак не седнах да играя. После пък Wii U изкараха този ексклюзив, който все още е ексклюзив, Xenoblade Chronicles X, който всъщност е... Той не е свързан, той е някакъв такъв spiritual spin-off, в смисъл, не знам как да го обясня, не е канон. Толкова, но и той ми изглежда супер як, но като виждам, че има 60-70 часа геймплей и това стане супер як, купуваш един продукт и има супер много, избиваш си парите, нали? Но ако си имам толкова много игри да играя, малко трудно съм да играя, но ще го направя скоро, в смисъл, обещал съм си, че това е едно от следващите игри, къде ще играя и ще седна, ще забия дълго време, но друг коментар. Аз ти препоръчвам Persona 5 да изиграеш, въпреки че аз още не съм я изиграл. Но яка, не знам дали си цъкал някой от Persona игрите, сега просто се Играл сетих така. съм ремейка на PSP на първата част, но не съм я О, превъртал ремейка и беше забравих много какво се случва. дървен. Значи аз тройката я цъках за първи път на PSP, беше супер готина, много яка игра. Превъртях я, четворката съм я играл, но не съм я завършил. Петицата почнах да играя, много яка игра, направих 50 часа. И мислих, че вече съм към края и се оказа, че може би съм на една трета на играта и такъв си казах. Какво А се случва? те не са свързани, нали така? Защото аз сега в момента Не, следващата в не са списъка ми е свързани. която ще играя.
Следващата в списък, която не ще играе, е четворката, просто защото в момента играе всичко, което е ексклюзивно на PlayStation не, те не Vita. Са свързаните, както знаеш, са като спин-оф на Shin Megami Tensei. Да. Специална персона. Не са свързани и не всяка игра това си е с отделна история. Еми, общото е, че призоваваш чудовища. В смисъл, общото е и геймплейните ясно. Механики са най-доста сходни. Призоваваш чудовища, може да ги фюзваш. И всъщност за персона специално, главните герои са ученици. Не знам, всъщност за Shin Megami Tensei, те там са доста различни, но както и да е. За персона петицата беше много готина, визуално беше много красива, саундтрака също беше много як. Много хора се надяваха всъщност, че ще я портнат за Switch, обаче за сега няма. Аз просто много се обърквам с тази поредица, защото когато съм аутсайдър към поредицата, не съм играл нито една освен нали, този ремейк, който ти казвам на първата част. А е някакво супер странно да разбера какво се случва, защото те имат някакви денсинг спин-офи, имат някакви файтинг спин-офи, персона, не съм сигурен как се казва, арена или какво се казват те. Там супер много се обърквам нали, какво се случва тук, коя игра, как е свързана тези, с другата и тези прочие. Арена, те са си точно мислят, че от 3 от 4 героите и се бият там с персоните. Но пък персона, те са си супер популярни, въпреки че са спин-оф. Мисля, че са даже по-популярни от Shin Megami Tensei. Въпреки, че тя сега нали излезе една нова Shin Megami Tensei за Switch, ама пък аз не съм много голям фен на Shin Megami Tensei, аз бях играл преди за PlayStation 2. Те са страшно, аз на Sega Saturn бях разцъквал някакви, но те са много дженерик, бяха много цикларски. Те има много игри, които са ексклузивни само за Япония, на японски и си е трудно да ги играеш като цяло. Да, добре, а от списъка последно може да споменем DLC-то за Mario Kart. Ще излизат много нови карти. Една от игрите, които съм играл най-много за Switch, поне с приятелката ми цъкаме много, и мисля, че това е една от най-проданите игри за Switch. Mario Kart и Deluxe, която пък всъщност е порт от Wii U, всъщност версията. Върна една идея назад, само избегахме от темата, но исках да го спомена, че реално Xenoblade поредицата, даже му бяха излъгали да си купа New Nintendo 3DS. Защото ако не се лъжи, бяха обявили, че ще вадат 3D версия на играта, на тая, която е Xenoblade Chronicles първата част, на 3DS и ексклюзивна, и аз съм такъв, оре, това ще е супер яко, но тогава още течеше хайпа по 3DS и 3-измерните графики. И такъв исках супер много да игра и си, трябваше да си купа специално, мислейки си, че самия хардверен релиз на тоя New Nintendo 3DS ще има някакви други заглавия, ако че го използва след това. И реално Nintendo ме прецакаха пак отзад с закупването на цяла конзола за сметка на една игра. Защото те друго не пуснаха, което да си служаваше за това New Nintendo 3DS. Да, да, ми те пуснаха просто няколко игра игри просто, които бяха такива някакви гадни портове, доколкото знам. Да. Така. Набутал си се. Набутал съм се, да. Но хей, още една конзола в колекцията. Да. Аз това реално си разкарах стария 3DS, дал го на брат ми тогава. Просто взех си, викам, време за апгрейд, трябва да взема това. За да играх Xenoblade. И пак не го играх. Това е. Когато играеш 1000 игри, трудно му вкараш игра, където има 20-30 часа геймплей в програмата си. Аз единствената Xenoblade Chronicles, която може би бих играл, която е портната, е тази Xenoblade Chronicles X, понеже тя е с някакви мекове и изглежда някаква много яка. Но то пък точно тя не е много яко изглежда, човек. Тя е за нали Wii U, за Wii U ли е, да, всъщност? Само, да. Някои хора прено. Аз бях чел, даже си мислех сега, някои хора преди да излезе Nintendo Direct, такива се надяха, че ще обявят порт на нея. Обаче пък дни преди това, гледайки, ще аз имам на физическо копия за Wii U, гледам и са кана, и викам дали да фана да играя, викам бе, чая да видя, те може да е портнат за Switch, да не се занимавам направо да игра на Switch. Сигурно ще е портнат след някакво. И не, виж, и отворих да прочита реално какви са шансовете, нали, дали някой не е хинтвал за това. И бях намерил интервю с създателя, който казваше, че шанс да е портнат почти няма.
заради това, че заради неуспеха на Wii U някакси е била останала по-назад и прекалено много неща има като технически, които ще изискват прекалено много финансиране и commitment да бъдат портнати на друга платформа. И някакси с потъващия кораб на Wii U тя пострадала от Интересно, цялото защото нещо. всъщност едно си я портнаха, даже с някаква така обновена графика. Тя също е за Wii U, ако не, или за, Да. не, или за Wii беше. Съм сигурен. Едно беше за Wii. Едно Едно беше беше за за Wii, Wii, после да. дознаха за 3DS, сега е за Switch има, Да, нали? да, да. Но пък, виж, повечето яки игри ексклюзивни, които бяха за Wii U, ги портнаха за Switch. Така че, може би има някакъв шанс и тази да я портна за бъдеще, така че ще видим. Ами, какво ти кажа? Значи той, който създателя сега в момента проверих, е казал, че парите са проблема тук. Защото за да реконфигурират играта за Switch ще бъде доста трудно, заради това, че тя има супер масивен размер. Тя наистина, в смисъл, замисля се тя като някакъв така open world с мехкове и 70 часа геймплей. Това е нещо мащабно, където те най-вероятно им е по-лесно да изкарват продължение на поредицата, вместо да се връщат назад, да се опитват да се живат специалното спин-офф. Но нищо не се знае, де. Той създател същевременно казва, че иска много да се създаде сиквел на този спин-офф. Да стане още по-объркващо, да стане Xenoblade Chronicles X2, което да, нали, да не знаеш какво е това вече. Да, това ще е Дали е много. двойката, какво Това е. ще е много Да. интересно, да, ако при положение, че сигурно оригиналът се играе много малко хора. Да. Тя реално имаше добра оценка като излезе. В смисъл, добре беше прието, но просто конзолата, знаеш. Не бе, един от най-големите неуспехи. Най-големият неуспех на Nintendo, даже бих казал, откъм продажби. Но да, Добре, ми достатъчно за това. изчерпахме го списъка. Това бяха игрите, които на нас ни направи впечатление и ги очакваме. За мен най-разочароващото беше, че не обявиха всъщност нищо ново за Breath of the Wild 2, което е супер странно, даже леко притеснително, при положение, че Breath of the Wild излезе 2017-та. Това е една от най-любимите игри и всъщност те мислят, че същата година още или на следващата обявиха, че работят вече по продължението. Понеже те толкова много идеи имали, че не искат да ги вадят на DLC-та, ми реши да направят нова игра. Та, странно е, понеже колко вече 4 години девелопмент тази игра и единственото, което сме видели е един трейлер, в който показаха някакви нови геймплей механики, но ме изглеждаше по-скоро малко като DLC на първата. Да, Същата така карта, изглеждаш. няколко нови оръжия и това е много странно. Аз си мисля, че понеже това няма да има последния Nintendo Direct за година, те пазят за лятото да го обявят, най-вероятно за релиз период през зимата, но Най-вероятно, въпрос да. е през коя година, защото те, щом не са показали скоро и не са обявили конкретна дата, нали? Нали не са обявили конкретна дата, Не, кога не, ще не, излезе? няма никаква дата, то няма и Да. почти Те никаква ще информация. продължават, те, знаеш, Nintendo са доста бавни в разработването на някакви такива мащабни проекти, може да излезне след 2-3 години още. Може направо за следващата конзола да излезе. Както се Напълно, случи да. всъщност с Breath of the Wild. Нали, знаеш, че тя Точно, да. с началото Тя беше в беше за Wii U, разработка за да. Wii U и Да. да, я забавиха, за да може да излезе с Switch-а, което всъщност беше, може би, най-успешният ход в Да. историята и последните Да. няколко години поне, понеже нали, тя само Ти играта продаваше Switch-а. си купи Switch специално заради нея, си помня, сме си Да, говорили да, да. преди години Аз си още. взех Day One с Breath of the Wild и беше Да. много яко. Аз така и не съм я играл още. Аз пък, имайки Wii U по това време, не виждах смисъл да си купа Switch веднага и някакси това Wii U така иначе бере прах на седнах да я изиграя. Трябва да изиграеш, защото това е една от най-добрите open world игри и изобщо една от най-добрите игри, Да. за мен поне. И На Switch игра със сигурност. дига супер много летвата изобщо за open world. Просто свободата, която ти дава, е то е един голям сандбокс света. И така, много различно примерно, от open world игри като Assassin's Creed, където имаш 1000 маркера, квестове и половината ти мисии са да следваш някакви хора, докато ти говорят някакви Да. такива неща. Няма Така. туториали. Смисъл, много е различна. Просто дава голяма свобода. И нещо, което за съжаление не виждаме
толкова често в, повечето нови игри, големи заглавия. Нали, девелоперите обичат да държат, нали, играча за ръка и мен това лично супер много ме дразни. В смисъл, особено след Breath of the Wild, вече като вляза в някаква open world игра, има някакви туториали по няколко минути и съм такъв. В смисъл, на кой му е нужно това? Да. Наистина. Давай сега по главната тема. Ти реално чакаш с месеци вече да излезе Elden Ring. Най-накрая го получи. За впечатление ми е рано да те питам още, защото ти си играл само един ден при момент на записване на този епизод. Но бях в шок от оценките, които играта получи. В смисъл, и двамата бяхме в шок. 10 от 10 навсякъде. И в смисъл, някакво mind-blowing е, че това е неочакваната игра за годината и също времено успява да надмине очакванията на хората. Да, дали, и аз... Когато нещо е неочаквания продукт, принципно разочаровано, това тук не е така. Разкажи ли ти сега, ти най-вероятно и видео ще ни покажеш. Да, значи аз направих 10 часа геймплей до сега, от вчера играя. За сега много добри впечатления, но играя така бавничко, не бързам да прогресирам в историята, защото играта е доста голяма. Нали, Open World е. За оценките, и аз бях учуден между другото, че получи толкова високи оценки. Нали, очаквах да получи добри оценки, но тя получи 97-98 в Metacritic. Някои хора казват една от най-добрите игри, създавани някога. Игра на годината, нали, то още преди се спекулираше. Правих анбоксинг специално за нашите зрители. Е, сега ще може да го видите. Здравейте, приятели, това е анбоксинг на Elden Ring Day One Edition. За съжаление не успя да си взема Collector's Edition, понеже имаше супер ограничени бройки, но ще видите всъщност какво съдържа Day One Edition. Ето тук при мен, преди малко пристигна. И директно ще го разопаковаме. Ето виждате, още не съм свалил нейлончето. Това е играта, която чаках от може би 2 години вече. Махахме нейлона, сега съдържа какво съдържа, значи това е това е плик с Армагани. Всъщност, ако в този страхотен плик се съдържат нещата, които идват с Day One Edition, това са няколко картички от The Lands Between. Това какво е? А това е всъщност, това е плакат, който е някакъв мъничът такъв. Ето в плаката. Не е някакъв голям. Стикери. Няколко стикерчета. Това са на различни фракции, предполагам, не знам. И тук имаме много яка нашивка, която може би ще си я сложа на някои от якитата. Тук имаме, може би, мисля, че това е самата игра, която всъщност идва на код за Steam. Ще отворим нея. Ето така изглежда отвътре. Не, няма диск. Само код, който е всъщност отзад. Но няма да ви показвам. И да. Това е всъщност Day One Edition на Elden Ring. Ето пак кутийката. Клика с армаганите.
И това е, отивам да изследвам играта и почвам да играя, yeah baby. Аз сега гледам, отворих How Long To Beat, защото ми става интересно дали някой е изиграл вече и колко време е отнел. За сега това са някакви такива предварителни оценки, но гледам, че 40 часа отнела да се изигра играта. Значи, очаквах някакси, че може и още повече да е, всъщност, тя като изглежда ми доста мащабна като Open World, но нали, това е някой да мине Main Story-то. 40 часа за Main Story-то си е доста, доста добре. Аз повечето, да, повечето пъти, като съм играл Souls игри, ми отнема двойно повече да ги изиграя. Сега последно като изиграх Dark Souls 3 за около трети път, мисля, че 90 часа ми отне. И това е Dark Souls 3, нали, която е сравнително праволинейна. А пък в Elden Ring това, което ми направи впечатление, взели са доста неща точно от Breath of the Wild. Е това, което ти казах отдеве. Точно е тази свобода, която ти се дава. Нямаш туториали, нямаш някаква карта с супер много маркери. Реално имаш карта, но на нея са ти показани само някакви такива основни точки. Реално ти можеш да слагаш маркери, ако искаш. Света е отворен, всъщност мисля, че не ти трябва да вземеш нещо специално. Нали, аз съм още в началната зона. Не ти трябва да вземеш нещо специално, за да прогресираш. Мисля, че можеш да отидеш навсякъде по всяко време. Както беше в Breath of the Wild. Реално в Breath of the Wild, ако искаш още по-начало, може да отидеш при финалния бос. Не, другия въпрос е, че ще те щупат от боя най-вероятно, понеже примерно около замъка имаш супер силни противници, но пък има играчи, които го правиха, примерно превъртат там играта за 10-15 минути, директно отиват. И примерно наистина, ако си добър, нали, ако имаш скил, мога да направиш. Elden Ring, най-вероятно ще си поговорим повече в някой бъдещ епизод, след като изиграя. Но със сигурност. За сега много добри впечатления, също с, нали, игра за PC. И много хора също се оплакват от перформанса на PC. Наистина има някакви проблеми. Като цяло, като влизаш в някакви зони, има такова леко... То не е насичане, като прекъсване. Те днеска извадиха всъщност някакъв нов пач, който оправя проблема. Поне за мен е, в смисъл, се държи доста добре играта след пача. И кадрите в секунди също падат. Реално моят хардуер е сравнително добър и покривах също с препоръчените изисквания. Но при мен през повечето време се държи с около 50, между 50 и 60 кадра. Нали, може би 60% от времето съм на около 60, но просто кадрите в секунда си падат и това не е заради хардуера, просто играта не е толкова добре оптимизирана на PC, което всъщност аз не съм се интересувал преди, но явно за повечето игри на From Software това е такъв общ проблем. Повечето PC портове поне при launch не са добре оптимизирани, след това с патчове ги оправят. Въпреки че аз Sekiro изиграх на PC и порта беше супер добър, но пък аз я играх доста след като излезе, така че предполагам вече са били поправили. Но да, единствените проблеми, които аз поне забелязвам, е нестабилния фреймрейт на моменти. Иначе играта е супер ангажираща, точно това, което си представях, че ще. Аз също цъках и Open Beta-та. Съответно зоната, която беше Open Beta-та, е същата, която съм в момента. Но има доста разлики. Всъщност в Open Beta-та имаше разлики в класовете и всъщност умишлено те пускаше с по-силни оръжия и с по-силни магии, което за мен беше странно, защото всъщност много от противниците, включително босовете, бяха се на идея по-лесни. Но сега в Elden Ring това не е така. Това беше всъщност нещо, което много ме притесняваше, че играта ще се на идея по-лесна. Понеже тук мога да имаме такива самани, мога да призоваваме различни същества, които пак да ни помагат. Но играта изобщо не е лесна. Аз съм в началната зона и въпреки че съм играл няколко пъти всички игри, не мога да си кажа, че съм някакъв хардкор сос играч и си умирам стабилно в Elden Ring. Така че за хората, които се притесняват, че играта ще е лесна, изобщо не е лесна. В следващите дни, може би седмици, мисля да играя основно на Elden Ring и може би ще направим някакъв интересен епизод за нея. Ще е яко, може би, да викнем някой да си поговорим така по-детайлно. Да.
Аз за момента с дете не мога да се включа в хайп. Просто не виждам кога ще мога да се отдам толкова много на така игра, без да се побъркам вкъщи, защото нямам същата концентрация, която имах преди. Но това, което казваш технически за тия проблеми, аз чувам и, че на PlayStation 5 и на Xbox Series X не е много по-различно положението от тази гледна точка, че нали, не е чак толкова очевидно, колкото е на PC, обаче има някакъв фреймдроп също, Да. където не върви постоянно на стабилни 60 frames per second. Така че не знам, в смисъл, не съм я играл лично аз, че да ти кажа впечатления, просто такива неща чувам. Даже някакви сейф проблеми има на PS5. Да. Четох за това, но пък аз понеже нямам Xbox и PlayStation и нямам възможност да я пробвам на тези конзоли. Нали, аз умишлено си я взех на... Всъщност. Изех си я на PC точно с идеята, че ще мога да играя на 60 frames per second. Докато на PlayStation и Xbox там има, доколкото знам, два мода. Performance Mode и Quality Mode. Като единия, нали, ти локва 30 кара в секунда и графиката ти е по-добра. Другия имаш 60, но пък графиката ти е, се найде, така, даунгрейдната. Та идеята на PC е, че няма нужда да избираш между двете, но мисля, че след някой друг патч ще ги оправят за всички платформи тези проблеми. Не разкажеш в бъдеще дали има повече история, като има участие на Джордж Мартин от стандартните Souls-like игри или не е така, но предполагам сега рано още Да, това, което ми прави да кажеш. впечатление, само набързо ще кажа, има доста повече NPC-та, нали, в предишните Souls игри те бяха така изключително рядко се намираха. Тук има доста повече NPC-та, които открито ти говорят за света, за историята, не ти говорят някакво криптирано, както беше в предишните игри. И така, това е за Elden Ring. Няма да говорим повече. Така. Сега за следващите игри, които сме играли през месеца. Всъщност, нали, основната тема на епизода. Да. Аз последния месец играх доста разновидни игри на доста платформи, предимно старички игри, просто исках да завършим някакви игри на разни платформи, с които искам да приключи първо Vita, стария Xbox и някакви други такива. Играх много разновидни игри, но нито от тях нямам кой знае колко подробно да кажа. Може би най-интересна ми се стори от всичките игри, където играх в последния месец, ми се стори Firewatch. Не съм играл преди това, не знаех какво да очаквам. Чувах, че някакви хора хайпват, че има добра история, добра презентация, но нали, тя не знаех какво да очаквам. То просто като не си запознат, не си чул нищо друго освен това за нея. Виждаш едно лого, което е някакво супер симплистично. Дори си пуснеш да гледаш някакъв геймплей, да виждаш нещо, кое знае. Какво си чуеш от какъв е филм с тази игра, че да видя за какво става въпрос. Видях, че е горе-долу кратичка, пуснах си я на Xbox Game Pass. И супер много ми хареса играта. В смисъл има много увлекателна история, много интересно какво се случва. Все едно си е някакъв буквално трип на някакъв къмпинг, разбираш. Ти Чувствам се някакво си дни, все едно съм някъде другаде. горски, реално. Да, Играш като горски. горски. Между другото, аз играх на Switch и супер много ме изкефи. Въпреки че аз получих някакъв такъв лош край, след това разбрах, че всъщност имам няколко различни края, които мога да включиш. И много нещо не схванах историята на края. То ендинга е на добрия край, това, което аз изиграх, не беше кой знае какво. Не знам дали има много краища, също не съм сигурен, аз Има също не да, има знам два или това което три. чувам. Не бях впечатлен от завършика. Някакси, тя, защото играта е толкова увлекателна, главно, защото някакви мистерии почват да се случват, почват ти глъжда любопитство и те кара да следиш какво се случва, но като цяло горе да очаквах какъв ще завършика, но пак стърме се някакъв много ръчнат завършик, такъв много прибързан. Можеше и преспокойно да продължат малко по-дълго, но те изкарваха някаква новина наскоро, че и филм ще правят по нея. Също ми е странно да си представя как това ще би работило Интересно. като филм, защото то си е интерактивен адвенчър, такъв, където това му е чара, да може И от да първо усетиш как лице. се разказваш. Да, Да. много ми е трудно филм да си представя как ще, но ще видим. И какво друго играх? Някакви класики, примерно играх, наскоро бяха портнали на новия Xbox Doom, класическия Doom. Не знам какво му прихвана, викам, ай, искам да цъкам Doom малко и изиграх абсолютно всички нива пак от начало до край.
Аз съм го правил преди, нали? Но просто супер много се изкефи. Не знам, много кефи новия порт. Моя е вид супер, супер лежерна е така вечер преди за спиране. Не се занимава с нещо друго, се кажи дом да три А то нива. Какво е специалното на този порт? Какво му е новото реално? Или просто... Нещо, просто някакси може би не знам дали не са твикнали frames per second или нещо друго, защото играта си по същия начин дървена и класически изглеждаща, но също време изглежда някакси по-плавно предвижването, докато се движиш. В смисъл не усещаш това, че играеш стара игра. Също време, но не са променили кой знае. Предполагам да са... Да са апгрейднали графиките малко, смисъл да някакви шейдери да се ползваме, нещо да се направи по-интересно. Не мога ти го опиши, в смисъл не изглежда кой знае колко по-различно от преди. По-скоро с... не се замазва като игра, играеш на телевизор с голяма резолюция, предполагам. Това е основно нещо. Но супер много се скефих с Doom, супер време прекарах с нея. Играх също така една класика на LucasArts и на Tim Schafer, Full Throttle, Remastered версията. Играх на Xbox Series с има на Game Pass. Играеш ми се някакъв квест, аз знам, че е една от златните квестове от това време. Викам, аре, ще я видя, не съм е... Ти не си ли играл всъщност? Да, не бях играл. Ти си голям фен на Adventure игрите. Аз, между другото, това е единствената игра на LucasArts, която не съм я завършил. От всички други не, тия Monkey Island са ми супер любими, Green Fandango, Indiana Jones, какво друго. Но да, Full Throttle е единствената също, която не съм я цъкал. Има, как ти кажа, смисъл, никой не ме привличало да фана не цъкам, защото някакво по това време, като играех по квестове предимно, търсех някакви такива трилъри, някакви криминалета и ми малко странно, никой не ми харесва кавъра, че е някакъв пич с мотор, разбираш ли, си викам да това ще е тази игра, смисъл историята около какво ще се върти, смисъл някакво рали ли е, какво е, смисъл знам, че не е рали. Ти си някакъв рокер май, нещо да, такова. Но, да, точно, но не знаех нали какво да очаквам и затова никога не цъках. До този момент иначе аз съм играл повечето на LucasArts, там Monkey Island и прочие и Grim Fandango. Не съм играл, мисля, че има една Loom, не съм сигурен, Loom на LucasArts беше също. Loom съм я играл, но не съм я завършил. Да, на LucasArts е. Тя е много яка също. Имаше една The Dick, която, да, ако не се спомен, лъжа, да. Стивен Спилбърг беше там, да. Нещо и беше като режисьор, сценарист. Да. И нея също не има съм една... я завършил. Те са и като публишер, нали? Те не всичко също така много игри публикуват последствие, нали? От не Point & Click Adventure, първо една за PlayStation 1 и Sega Saturn, което е супер много кефи, и Hercules Adventure, или Hercules Adventure са едно, но тя е супер як, смисъл, някой друг ще си говоря за нея, а просто страшно много кефи. Тя е игра от десетото ми, където съм играл с много мащабно. По това време това беше Open World игра, в смисъл за това време. По-друго премина някакви други игри, където играх. Играх една Super Liminal, която също не знаех какво да очаквам. Изглеждаше ми като някаква така, как ти кажа, Escape the Room тип игра. И това, което супер много ме скефи, че много наподобява на Stanley Parable. От тази гледна точка, че има някакви неща, които чупат четвърта стена. Някакви такива забавни коментари или решенията на различни пъзели. Много ми хареса от тази гледна точка. Реално според мен това е идеална игра, ако някой ще прави стриминг на нещо и иска да привлече вниманието на хората, които гледат, да видят реално как ще мине пъзелите или прочее. Смисъл, има какво да се коментира в тази игра. Тя е кратичка, е перфектна за някакви кратки сесии и преди лягане вечер страшно ме скефи да поиграя малко. А не бях чувал даже преди това, просто разцъквах докато не мислите, че Game Pass за месеца, викам ай ще ревия, какво друго мога да разцъкам. Играх също така една игра Record of Lotus War, Deedlet in Wonder Labyrinth. И тая игра е... Доста дълго значи... име. Да, доста дълго име. Ако го нямам написано в момента пред мен, защото съм си направил някакви записки, какво съм играл, да се напомня, няма да мога да се сета даже. Да го произнеса. Но Record of Lotus War, доколкото знам, това е някаква манга поредица и така фентези манга. Като аз съм играл една игра за Dreamcast, която се казва Record of Lotus War, и това ми доведе погледа към тая игра. Смисъл, това ме привлече към тая игра, за която ще говоря сега. Но играта за Dreamcast много наподобява на Diablo 2. Като такъв топ-даун перспектива, RPG, конзолна RPG, което нали е странно, но тя ексклюзивна за Dreamcast е страшно много ме изкефи, когато играх. Може би от
гледна точка на това, че тогава още не си Diablo 2 Resurrected, има гонише носталгията. Но, намирайки тази Record of Lost War, Deedlet in Wonder Labyrinth на Game Pass, ти викам, бе, това може да е още от същото. Е, търсна истината, не. Това е нещо, което е пак свързано е с тая мета поредица Record of Lost War, но нямаше някакви допирни точки. Жара не е същия, жара е Metroidvania тип игра. Реално цялата игра е едно ниво. Един огромен лабиринт, в който има много, първо имаш картата, която можеш да отвориш в центъра и има супер много бранчове, разклонения къде да ходиш, има босове, има неща. И супер интересно, в смисъл намираш нови оръжия, побеждаваш различни босове, после придобиваш някаква способност, която ти продължава, отваря възможността да продължиш напред. Малко тип като Ori, нали знаеш Ori как е на принципа на всичко е една карта на едно ниво, да, такова да, смисъл. Да, да, и обаче не можеш да достигнеш определени места, ако не задобреш в определена част, не получиш някаква способност. Да, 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 да. Това звучи интересно, това беше... аз тази игра за първ път я чувам. Да. Много интересно доста звучи. Кратичка, доста кратичка, но супер яка така смисъл. Интересно ми е, че някой нали, е използвал това IP, смисъл. Това, смисъл използвал това име. Доста традиционно да създаде игра по тази поредица. Смисъл не е нещо, което е било супер успешно някога, че да се опитва да го възроди като франчайз, но да, се тая. И Ирак също така, една стара игра, един шутер, който не беше кой знае какъв шигьовър, когато излезе, в смисъл популярна поредица, Unreal 2 The Awakening. От тази гледна точка, че нали, Unreal, всички знаем Unreal Tournament и прочие, но реално много хора не играеха тия, които са стори игрите там. Но... А тя има ли някаква интересна кампания на Реал, защото аз винаги съм... Това е интересно. Аз не съм мултиплеер съм цъкал, даже не знаех, че имат. Точно това ще ти кажа, смисъл, аз нищо не очаквах. В момента тя беше една от последните три игри, които имах да изигра на оригиналния Xbox, да не съм играл. И си викам, да тя не е ексклюзивна за него, между другото, тя има и за PC, разбира се. Но просто аз имах една Xbox като оригинална физическа копия, викам, аз ще изиграя, да видя за какво става въпрос. Unreal има няколко игри, които реално имат своя собствено стори, имат кампания и една друга, която има на Xbox също, която ми направи впечатление голямо като сама по себе си, Unreal Championship 2 също. Значи, но за да не го обърквам, ще разкажа по две думи за едната и за другата тогава. Unreal 2 The Awakening, която играх по-наскоро, но не, има много интересна история, в смисъл от тази гледна точка, че има интересни персонажи, малко ми напомниш за някакъв опит за Guardians of the Galaxy преди Guardians of the Galaxy. Мисля, реално вие ходите от планета на планета, решавате някакви конфликти и всяка планета си има собствената собствения чар, собствения environment, различни цветове, различни противници и ще си стандартен шутер, нали? Тип Unreal, такъв, тип Quake, нали? Та не е кой знае колко уникална като геймплей, нито революционно, но също време си е класическа игра, където като управление, като да го кажа, като екшен игра е супер яка. И някакси не очаква това, което ме изненада приятно, беше именно кампанията като история, като събитие, което се случва в играта. Не знам, то е малко странно, като имаш някакви очаквания, понякога като виж някакви такива неща и после няма как да не останеш с добри впечатления. Дори реално самата игра сама по себе си да не е нали, нещо грандиозно, но да, в смисъл, приятно изненада съм. Особено когато е стара игра, толкова стара, че не знаеш, first person шутерите нямат тенденцията да устаряват добре. В повечето случаи, нали сега тук ще споменах Doom, която е класика, но тя е супер изключение. Тя Doom си е 10 от 10 не, човек. Тя точно е... това искам да кажа, тя е изключение. Тя е перфектна. Да, но първо ако фанеш да играеш някакви игри, където първо са били някакъв окей шутър, когато се излезе нали, сега преди 10 години и тръгнеш да играеш сега, си такъв мех, нали ще... няма нищо, което ти предложи, кое знае колко уникално, че да искаш да се върнеш към нея и просто си продължаваш на следващия модерен шутър, който тук ще е излезнал. Нали, чисто графически, прачи хората не искат да стрелят по разни пиксели, искат да стрелят по нещо, където е супер визуално, реалистично и мърсив такова. Но... не ти кажа, пак на случайен преди се върнах тази игра. Между другото,
получи да го спомена. Ако ще случайно искате да я помените тази игра и да играете сега, ще се затрудните ако намерите физическа копия. Аз лично трябваше да инсталирам 1000 драйвера да си оптимизирам за Windows 10 и пак не ми тръгна. Накрая намерих в GOG версия и там беше добре оптимизирана. И съжали, че си изгубил времето. Да, и съжали, че съм си изгубил времето. Направо трябваше да си купа от GOG. Което ми напомня, че може да си купите дигитални игри, оптимизирани от GOG и много други сайтове, които директно може да ги закупите през нашите партньори от GameWorld.bg, които предлагат игри от множество сайтове на добри цени и ако имате каквито да е проблеми с сапорта, може да свържете с тях, те ще ви помогнат на български език, било то по телефонния им номер или ако си пишете с тях. Top Zap за GameWorld.bg. И какво ще ти кажа, понеже в контекста на това, дето ме питали, че Unreal дали имат някаква история. Не съм играл наскоро, но в същата година играх. Не същата година, 2021 излъх. Играх тая Unreal Championship 2, която е ексклюзивна за първи Xbox. И тя ми направи много добро впечатление. Тя е third person shooter. Мисля, че беше... супер, супер яка. В смисъл много ми хареса. Имаше си истории, не го очаквах, защото първия Unreal Championship няма истории, си е просто стандартен Unreal Tournament, такъв тим игра. Но втората част имаше си история, нещо Лиандрис конфликт, не съм сигурен какво беше под заглавието. То се изненадан бях, защото не очакваш да играеш игри с добра история, които са под Unreal шапката, но доста изненадан бях. Някой друг път, като правим епизод за Xbox оригинални, ще спомена с повече детали, защото в момента не съм се подготвил за нея. Просто ти споменавам, че има повече Unreal игри, които имат някаква история, освен просто бъдат търнамент игри такива. И една последна игра, която играх, всъщност заради нея си поднови Game Pass, мисля, че тъл месец. Излизаше директно на Game Pass, още при релиза си. Това беше Tom Clancy's Rainbow Six Extraction. И я споменахме още в епизод 3 за игрите, които чакваме 2022. Дали аз гледах трейлера, беше ми интересно да видя за какво става въпрос. И какво ти кажа? Не бях особено впечатлен. В смисъл, не знам дали е тенденция, защото не съм играл всички Rainbow Six игри. Аз не съм играл абсолютно никой от поредиците, обаче както знаеш аз шутер като цяло, само такива мултиплеер не играя много. Да. Ами, то беше, аз мисля, че съм играл една или две други такива. Играл съм някакви други под Tom Clancy шапката, макар че сега е много обща шапка, която продава много субпорейци. Но, първо, беше ми някакво странно, че последните игри, които играх в тази порейца, бяха та Rainbow Six Extraction и The Division. И нито една от двете нямаше соло история. В смисъл, история, как че да го пише по-добре. Self-contained история, някакси кампания. Добре представена. Ето има кампания, но тя тази кампания е правена някакси да се случва измежду другото, докато минаваш мултиплеер нива. Мисля, де-факто с това впечатление остана при Rainbow Six Extraction, линката с други хора, които в момента са на това ниво в играта и си го минавате заедно и си случайни хора от интерната и по този начин научаваш какво се случва. Но самата игра няма някакво стори между това. В смисъл нещо по-ангажиращо. От тази гледна точка на това, че той The Division беше така. Бях отворил да видя след като изиграх цялата игра. Превъртях да видя реално има ли някакво ключе в интернет, което показва summary да всичко, защото измежда цялата подсалница с случайни хора от интернет. Понякога се случва да изпуснеш някакви детайли в текста, просто искаш да преминеш бързо на следващата карта, на следващото ниво и иска да видя дали има някакво summary, но то реално човек има 5 клипчета в цялата игра. В смисъл, тя реално не е направена игра за стори. В смисъл, то е някакво не е основното нещо в играта. Пак и около геймплея да се забавлявате и всичко остана просто за колко да има там нещо. Това малко разочароваща за човек като мен, който предимно игра игрите за тяхната история, но като геймплея беше окей. Okay. Е, тя не е ли е фокуса съм... основно мултиплеер като цял честа? Да, смисъл, стандартна така Rainbow Six игра, просто как ти кажа, смисъл, то дори като мултиплеер имам критика. Защото ми се стори, че цялата игра има 3 или 4 типа мисии, в смисъл едни и същи обжективи, едни и същи неща трябва да се направят.
И то това е, нали, с целта на това някой да стане майстор в тях, да създаде някаква фенбаза около този тип активитита и да стане турнирна игра. Както по същия начин, по който тази Rainbow Siege стана, нали, смисъл. Siege ли, как се каже, смисъл, да. В смисъл, тя стана някаква инстант класика, така. Много хора почнаха да играят по някакви даже e-sports турнири и прочее. Аз лично не съм играл, така че не съм компетентен да ви говоря за нея. Просто помня като излезна и че създаде такъв ефект. Но, какво ти кажа, има 3-4 типа мисии и някакси като доста мразливо ми се стори цялото нещо. В смисъл, могаха да правят повече с тази концепция, особено някакъв паразит, някаква alien инвазия, така, де-факто. Очаквам, че е някакво повече истории, повече блокбъстър, повече типове нива. Доста сухо. А от трейлерите, имаш ли някакви такива наченки на това, че ще има някаква по-яка кампания? Общо зато, ако не се лъжа, трейлера, който спомням сега на някакво E3, мисля, че го гледах, беше че, нали, някакъв паразит, такъв като симбиота на Venom, дец, така изглеждаше, поне някакъв черен такъв симбиот се разраства из града и поглъща всичко и първо ваши тим мембъри могат да бъдат погълнати, тип пришелеца, такова, не знам дали с целта на това да абсорбира тялото ви или какво там. Но общо зато на трейлера покажеш как един от тима на тоя Rainbow Six, нали, екип бива хванат от паразита и те нахуваха такива и освобождаваха тим мембъра и, нали, стреляха по лошия извънземен. Но за смисъл беше ми, нали, нетрадиционно за този тип пореца, защото тия на те Rainbow Six имат всякакви игри и викам си, това може да има нещо интересно тук, да искат да наблегнат една идея повече на историята, да е някакво тип Independence Day the Game, такова, смисъл, някаква зараза, някакво нашествие и покрай спуцването да има и някакво по-подробно стори, но няма. Не знам, забудил съм се нещо. Това е сигурно, защото не съм толкова запознат самата поредица. Трейлър беше яко направен, той ме продаде, но сериално не съм си купил играта, аз играх при Xbox Game Pass за без пари, така че да не намазах. Добре, че не си я купил, да не се разочароваш. Да. Това е моят месец феврари, друго не съм играл. Странни игри, не бяха някакви такива first A class игри, където да съм подбирал, просто не знам, бях импулсивен този месец. Просто плащах някакви игри и така, на произвален принцип. Писна ми да планирам, исках да бъда направен нещо екстремно и нещо опасно. Честно ли съм обсебен с моите списъци, така. Викам, ще цъкна някаква случайна игра и ще изигра. То е така, това е моят феврари. Ти разкажи за твоите игри, които ти игра последния месец. Да, аз не изиграх много игри като цяло, но тези, които успях да завърша, съм много доволен всъщност, че намерих времето да го направя. Значи първата, която супер много се кефа, че я завърших, Silent Hill 2, след като ти няколко пъти ми я препоръча, я изиграх. И всъщност доста ми хареса, не мога да кажа, че сега съм станал някакъв супер хардкор фен на поредицата като тебе. Но много ми хареса това, че всъщност, нали, без да спойлвам, има много голям смисъл и много голям символика в нещата. Годинките си казват думата просто, смисъл няма как, нали, да бъде да те грабна по същия начин, по който мен ме ефектирал, смисъл, тогава, когато съм играл. Тогава може си представиш какви бяха игрите и... Със сигурност, аз всъщност доста ресърчвах коя версия точно да си инсталирам, понеже се оказа, че има там американска, европейска, с различно аудио, така нататък. В крайна сметка, yeah, мисля, че си инсталирах тази, която е най-добрата, с оригиналното аудио, с качествената мъгла, хубави текстури и така нататък, и поне визуално беше много яко, геймплейно също. Са, нали, леко дървена си играта, не все пак е стара, но това за мен като цяло няма значение. Но историята много ми хареса, приятелката ми, която ме гледаше ръкъца към, тя нещо не си скефи, каза такива изори, така игра, не мога повярвам, че играете, не мога повярвам, че я харесвате, но като цяло тя не може да разбере, нали, смисъл на всичко това.
Въпреки, че, нали, след това обясних, но просто е изживяване. Нали, това е, да. Това е точно типа игри, които трябва наистина да ги изиграеш, да ги живееш, да ги осмислиш. И най-вероятно ще си говорим, вече ще мога да говоря за тази игра повече в бъдещия ни Silent Hill спешъл епизод, който ще направим. Да. И всъщност сега се инсталирах буквално преди да започнем да записваме Silent Hill 4 и това ще е следващата, която ще изиграя пак след това препоръка. И така, определено много ми хареса Silent Hill 2. Всъщност не помня дали съм ти споменал, но аз съм почвал няколко Silent Hill игри, но нито една не съм завършил, така че това беше първата завършена и много се кефа, че именно двойката беше тази игра. Много се кефа, че изигра, защото не смисъл от тъгна на точка, че аз просто съм играл всичките и там ми е най-любимата, сега повече мога да, като правя някакви референции, можем да, може да разбереш нали, по-подробно за какво говоря, или да, без да спомням директно в ефир. Да, да, ако си падате по survival, тя също не е survival хорор, психологически хорор, по-скоро, да. Нали, аз също вече мога да ви я препоръчам. Най-вероятно, ако харесате такива игри, сигурно сте изиграли вече. Да. Или първо филми, може да сте фенове на филми, като първо да знам, на Джейкъб Сладър или на Hellraiser или някакви такива страшно изолационни хорори, които дали са страшно психарски. Може би Silent Hill наподобява до някаква степен. Има някакви такива сублиминал послания. Да, да. Това е за Silent Hill, ще говорим повече за нея в бъдещия епизод. Следващата игра, която успях да изигра, беше Marvel's Guardians of the Galaxy. Също аз бях говорил за нея, че я започнах, успях най-сетне да я завърша на PlayStation 4. И също с играта много ми хареса, може би е една от най-добрите Marvel игри, които съм играл. Историята всъщност е... Не е вързана по никакъв начин с филмите. Всъщност в началото на историята вие сте наемници, нали, познавате се, но едва не сте от няколко месеца заедно. И развод на събитията, лека по лека, ви от някакви непознати се превръщате в екип и след това се превръщате в семейство. Това много ми хареса как е направено плавно. Историята се върти около една Universal Church of Truth, която също е някаква космическа секта, най-просто казано. И е вдъхновена от няколко арка от комиксите. Реално аз тези комикси точно не съм ги чел, но ми хареса, че се бяха опитали да направят нещо ново и не бяха на 100% взимали това, което вече филмите са установили. Самите дизайн на Гардианите бяха направени също супер оригинално, по-комиксово изглеждаха. Нали, освен това можеше да отключвате различни костюми за всеки един от тях, като всеки от костюмите от различни комикси, от различни аркове в комиксите. Но това, което за мен е може би най-силното нещо в играта, са самите диалози, самите сценарии. Самите диалози и самия сценарий на играта. Актьорите, които са взели да играят и да озвучават самите Гардиани, си вършат работата перфектно. Аз бих казал, че са на същото ниво, на което са и актьорите във филма. Самите диалози са супер добри. Просто едни от най-добрите диалози в игра. Нали, вие в играта играете с Питър Куил, като може да контролирате непряко самите Гардиани, като и задавате различни атаки. Но играта е разделена, може би, на две части. Exploration, обикавате различни планети, като също планетите бяха направени много, много добре, всяка си беше уникална, с различна флора, фауна. И докато експлорате планетите, Гардианите през цялото време говорят и диалозите са 10 от 10 просто. И от другата част на геймплея, която всъщност е може би за мен най-слабия елемент в самата игра, самия геймплей, самите битки бяха доста еднообразни. Нали, по-скоро е малко спамене на бутони, понеже като влезете в битка, пускате спешите на всичките гардиани, нали, малко еднообразни като цяло бяха. Това е може би по-слабия елемент на играта, но самата история беше много интересна. Самите гардиани бяха направени много пълнокръвно и
реално всеки си имаше история. Никой не беше останен като сайд характер. За всеки имате възможност да разберете повече за миналото му, какво прави сега, как се чувства като част от екипа и така нататък. И наскоро четох, че всъщност, понеже тя е на Square Enix, всъщност с играта, наскоро четох, че май нещо не били доволни от продадените бройки. Да, аз това попаднах на тази статия. Да, доколкото знам, те нали изкараха Avengers игра преди това и тя беше доста зле. Понеже май беше доста еднообразен, доста дженерик и имаше доста негативни ревюта. Та Guardian се излезе след нея и може би това е оказало всъщност влияние на самите продажби. Но препоръчвам ви Guardians of the Galaxy, много много добра игра. А, другото, което също забравя да кажа, саундтрака е също 10 от 10. Много добър саундтрак, това е може би елемента, който са взаимствали от филмите, както знаем филмите имат много як саундтрак. Включваш всякакви групи от 70-те, 80-те. В играта е по същия начин, само че имате много повече песни. Реално, докато сте на кораба си, може да си ги пускате там от един джукбокс. И по време на битките също има един много интересен елемент, в който времето спира и вие пускате една песен. И Питър, който си дига локмена, пуска си една песен, събира гардиените. И след това като тръгвате да се бият, песента нали почва да звучи по-бързо и надъхващо и да, това беше много забавен елемент също. Да, не знам играта дали ще има продължение заради тези новини всъщност, че нещо не били доволни явно шефът от проданите бройки, но има много много голям потенциал, ако трябва да я правят като порейца. Поне има добър critical acclaim тази игра, смисъл, добра рецепция, защото предната та Avengers беше супер голям флоп и аз не съм очаквал нещо по-различно да е. Но не знам, може би тия хора в Square Enix очакват, че ще продават по същия начин, по който се продават филмите, което няма как да стане според мен, но не знам какво са очаквали. Avengers тя флопна, обаче тя мисля, че допреди няколко месеца още пускаха разни DLC-та, пачове там, опитваха да оправят. Но тя беше много... Те изглеждаха яко, обаче как ти кажа, то как да оправиш един продукт, където основният продукт е разочаровал хората. Тя беше много цикларска самата игра, имаше много фармене имаше и самите айтами, които получаваш не бяха толкова интересни, мисля, че това бяха основните оплаквания. Те след това извадяха разни пачове там да го ребалансират, това някакви такива неща, но беше прекалено късно според мен. Но тя е много голям флоп, защото Avengers са специално много голям флоп, понеже там бюджета беше някакъв супер голям, нали, за игра по Avengers. Но мен това, което ми направи впечатление, е още като гледах трейлерите, самите модели на Avengers-те бяха някакви много дженерик такива, някакви супер боринг такива бяха. Нали, те не използват лицата на актьорите, които са известни, но самите, но същевременно, точно, знаеш какво не ми хареса на мен като го видях, че използваха горе-долу същите костюми, които са в филмите, че не бяха същите лица. Демек, те ако искат да използват някакви комиксови неща, могаха да си тръгнат по различен дизайн, съвсем различни костюми. Абсолютно. Да направят. Както стана в Guardians, реално. Да. Там дизайните бяха супер готини и не се бяха опитвали нали, на 100% да ги направят като тези в филмите и се получава. Обаче в Avengers героите изглеждат като някакви косплеери. Особено ти като си свикнал да гледаш актьорите във филмите и ги гледаш ти и си такъв в първи момент какви си тия хора. Да, особено там си спомням на Тор, екипировката беше абсолютно същата като в филмите. Ти очакваш да видиш Крис Хемсворт, такъв на Хемсворт в лицето, нали? Той не е. Или някои от другите по същия начин. Да. Това беше разочароващо. Not my Avengers. Да. Това е за Guardians of the Galaxy, препоръчвам ви, играта има за PlayStation 4, не съм сигурен за PlayStation 5 дали има. Мисля, че има за PlayStation 5 всъщност. Спомням се, че видях някъде обявена, поне на PlayStation 5 с бялото отгоре, сигурност. Още една игра, която мога да ви препоръчам, в момента играя, Spirit Abyss се казва, това е една indie игричка с пиксел арт графика. И играта е абсолютен hidden gem.
Историята е много интересна. Ти си едно дете, като те хвърлят в един кладенец за някакво жертвоприношение и ти се едно падаш в ада. Това, нали, малко тук има прилики с Айзък. Но играта е roguelike, такъв платформер с много готин симплистичен пиксел арт. Имате различни класове, които мога да избирате. В началото имате само два класа. Единия стреля с някакво оръжие, другия като самурай. И много як саундтрак, геймплей е много пристрастяващ. Умирате много често, но пък отключвате различни айтами, оръжия, скинове. Супер добра игричка, много случайно я открих и препоръчвам, ако се кефте на такъв тип игри. Каква платформа каза, че играеш? Аз играя на PC, не съм сигурен всъщност дали има за други платформи. Мисля, че девелопър е един човек. Така че не съм сигурен, всъщност, мисля, че няма всъщност за други конзоли. Тя, мисля, последната му игра, има една друга, Скели Селест, мисля, че се казваше. Тя има и за Switch, там я бях разцъкал последно. Много як пиксел арт. Мен това ме я прави впечатлен първо като век и след това геймплея е супер пристрастяващ. И последната игра, за която ще говоря, също аз много малко играх, това е Lost Ark. Както знаете, имаше супер голям хайп по тази игра. Това е едно корейско ММО, което е топ-даун гледната точка като Diablo. И всъщност тя играта, доколкото знам, е била платена и беше дълги години ексклузив за Корея. И серверите бяха на корейски. И сега пуснаха безплатна, доколкото знам, Амазон са я купили. И я пуснаха безплатна и на английски. И аз си викам, окей, а да видим какъв е хайпа по тази игра. Изтеглих си я, цъках я точно един час и след това изтрих. Цяло беше точно като някаква мобилна игра. Никаква история. Геймплея беше... В смисъл, той имаше някаква история, обаче минаваш през някакви супер скучни диалози, супер боринг, където само четеш и... никаква интересна или полезна информация. Самия геймплей също им беше много цикларски, общо взето влизаш в битка и спамиш някакви бутони да си пускаш всичките магии, доста различно дявол. И като всички корейски игри, всички герои бяха красиви като някакви модели, няма грозен герой в този свят. Броните бяха някакви такива супер over the top. За разлика от западните игри, които в момента е тренди да бъдеш грозен. Точно така, да. Трябва да сме лок, супер еджи, супер еджи и прогресирали, като използваме главни герои да прилича на нищо, нали смисъл. Да, но тук проблема не е това, че всички са красиви и перфектни. И моделите бяха много добре направени, затова нищо не казвам. Просто на мен е малко странно, нали, смисъл. Просто всичко е някакво супер флаш и някакво в този свят, но супер голям хайп, аз обикновено като има такъв голям хайп, някакво съм скептичен специално пък за тази игра, пък и безплатна, нали, викам да я видя, но и освен това ми направи впечатление, че имаше пак супер много такива различни скилове, различни джемове, в смисъл още отваряш играта и виждаш, че тук иска супер много време да инвестираш някакво различни системи. Да разбереш как функционира всичко. Да, не, което не е, нали, лошо, ако се кефте на такъв тип игри, но паралелно нищо не ме забива в тази игра. Точно като някаква мобилна игра, някакси такова усещане имах, че играя. И просто изтрих и не мисля да пробвам повече. За всеки влак си има пътници, ние като заети хора сме вече не можем да имаме това време да експлорваме функционалността на тия игри. Да, Lost Ark плюс е, че реално наистина е ММО, има много хора едновременно, но визуално изглеждаше всъщност доста яко, локациите бяха интересни, но нищо, което да ми задържи вниманието, поне за мен. И ясно. Това са всъщност игрите, които изиграх до края на месеца и следващия, може би ще цъкам основно Elden Ring, поне докато не я изигра, но както споменах, ще се опитам, нали, да не я ръшвам. И така. Аз планът ми са да цъкам Blue Dragon,
което е това JRPG, като ми сме си говорили преди на Xbox. Но нещо не ме грабва. Не знам как ще прекарам още 40 часа, не 20 часа, колкото там е. Дълго, от те дългите ще ви... И аз искам да мина на нещо по-сериозно и ангажиращо като Elden Ring, но за момента ме ще бе, мисля, че просто ще се изнервя, като не мога да се фокусирам за повече от 2-3 часа вечерта на нещо такова. В смисъл, просто ще искам да играя, но няма да мога, ще ме дразни цял ден, ще бъда напрегнат. Добре, ами това бяха нашите игри, които играхме през февруари, също и нашите впечатления от Nintendo Direct. Може да ми пишете ви какво сте играли напоследък, или ако имате интересна история или впечатление от игрите, които споменахме в този епизод. Това е от нас за сега. Чао!